Най-хубавите стадиони около България. Стадион Караискакис, Пирея. Въпреки, че южната ни съседка има 70 000 олимпийски стадион в Атина, Караискакис е най-хубавият стадион в страната. Именно на това съоръжение играе повечето си мачове националният отбор на Гърция. Домът на най-титулованият гръцки клуб Олимпиакос е с капацитет 32 115 места, а рекордната му посещаемост е от 42 415 зрители. През 2023 домакинства двубоя за Суперкупата на УЕФА между Манчестър Сити и Севиля. Национална арена Тоше Проески, Скопие. Вместо на някой футболист или спортна личност, националният стадион на Северна Македония е кръстен на най-известния певец в страната. Капацитетът му е 33 011 души, а цената за построяването му е 60 милиона евро. През 2017 на това съоръжение се изиграва двубоя за Суперкупата на Европа между Манчестър Юнайтед и Реал Мадрид. Стадион Райко Митич, Белград. Познат още като Мала Маракана, това е един от първите стадиони гиганти на Балканите. През 1963 година капацитетът му достига 120 000 зрители, но след това е значително намален на 55 538. Олимпийски стадион Ататюрк, Истанбул. За националния си стадион Турция наема архитектите, които са работили по Стад дю Франс. Съседите ни искат нещо също толкова красиво и с подобен капацитет, около 75 000 души, но с доста по-малък бюджет. 130 милиона евро. Първото голямо международно събитие, проведено на този стадион, е незабравимият финал на Шампионска лига през 2005 между Ливърпул и Милан. 18 години по-късно стадионът отново приема финал на най-силният европейски турнир. Този път между Манчестър Сити и Интер. Национален стадион Букурещ. Със своите 55 634 седящи места, Арена Национала е най-големият стадион в Румъния. Построен е само за 3 години и отваря врати през 2011 за мач на националния отбор на Румъния срещу Франция. Цената за построяването му е 234 милиона евро, а част от най-важните срещи, играни на този стадион, са финалът на Лига Европа от 2012 и 4 мача от Евро от 2020. Ако видеото ви е харесало и искате да ни подкрепите, може да се абонирате за нашия YouTube канал, както и да ни последвате във Facebook, Instagram и TikTok.